Здравейте, наци! Продължаваме играта с CES на смъртта на смъртта 56 и на Jumbo BG. За съжаление, трябваше да почнем нов клип, продължение. Смъртта излиза и влиза отново. Jumbo, какъв да вляза? Идвам, аз сега влязох и излязох. Терорист или полицай? Много ясно. Расиста. По 12 живот. Уа, то сте паднал малко. Ох, почва се. Сега е пето отгоре. И така. Продължаваме, гледаме 13, който го убиха. Не знаем откъде е. Сега дойде редът на смъртта. Но не можеше да вземе едно оръжие. Тръгвам снимката, те веднага ги почнаха всички това. Джамбо. Откъде е? Че убиха ли това? И гледай, почна не убиха. Ние сме 9 на 9, 10 на 9. И едно тики. Ти много правиш това, Ти много ги цъкаш всичките така. Пецна, не се движа. Ти го уби. Аз искам АВП. Ти мъртъв ли си? Джамбо. Мъртъв ли си, Джамбо? Ти мъртъв ли си, Джамбо? Зрители, вижте, има човек на 2 живот. И той ни е с 16 кг, той ни е водещия. Голяма нещо. Саме пето. Ето пък 23 кг, значи няма никой под колкото има да има от нас с 100 кг. Я търсим човек с 100 кг. Търсим човек с 100 кг. Май този е единствено. Още един дойде. Яко ти ги сложи смърт. Смърт грешка. Джамбо. Яко ти ги сложи. Джамбо тръгва с пищака. Само да гепна едно ВП, ще ви. Ще ва гепна.
Откъде, бе? Няма да ти взимам. На 100 живот бях. Оха, късаме ги. Този път мам да ги изкъсвам. Този пак сега почва. Браво! Побе! О, още един. Къде е другия чакалист? Само тези двамата ли останаха, бе? Джамбо, бе, откъде го уби? Оха, килът на... 10 на 12, те са с един повече. Джамбо, ела горе да ги чакалим. Купих го. Идваш ли? Ето ма. Кажи. Видях и двама пред мене и казах ти да дойдеш горе. Да ме защитаваш. Джамбо, ма направо. Само единственото някой стана. Айде да заобиколим, какво ще кажеш? Пиямто е... Германия. Пак АВП, че мога да взема. Оха. Аз си го взех, бе. Аз си го взех. Ама ако той някой да ме защитаваш, има работа да работиш. Плато е! Ще дойдеш ли горе и събирай пари за АВП. И отгоре аз ще ги чакаля надолу, ти натам. И ще ги отрепя всичките. Имаш ли за АВП? Аз съм селката. Аз ако чакаля ще стане. Фак! Ауе! Сега едно АВП да ти дам. Ми стрелям! О, Джамбо. С последният панар голяма работа. Така, сега... Аз, брат, минавам от тяхната. Не, бе, възикам се.